Дами и господа, скъпи съграждани, миналата неделя аз издигнах един културен, интелигентен лозунг и вие на Офидързен, обаче те не разбират нищо от интелигентност, така разбирам аз. Затова днеска смятам да издигна новият лозунг: за да има мир и вием в Сибир! За да има мир и вием в Сибир! Уважаеми дами и господа, миналата неделя на митинга аз оборих всички техни глупави обяснения защо са високи сметките за тока. Днеска ще ви докажа с документи, с подписи и печати на EVN, че те ни лъжат, че те ни мамят, че те ни крадат, че ни доят и че ни стрижат. Вие си спомняте всички, че след митинга миналата неделя излязоха и тримата ръководители на ЕРП-тата и в стил Негово Величество царя на републиката, като го питаш: Ваше Величество, колко е часа? Той вика: благодаря, не съм гладен. Ние им казваме, че сметките са високи. Те, за да се измъкнат, заедно с министър Добрев бяха на среща, казаха следното, всички го видяхте по националните телевизии, казаха следното: защото нашите клиенти сметките са им високи, защото ние мислим за нашите клиенти, ние ще им разсрочим плащането. Чухте ли го всички? Аз реших, уважаеми дами и господа, понеже от известно време вярвам само на себе си и то не винаги, реших да ги проверя. Сега ви показвам с входящ номер 94844 от 8.2.2013 година. Ето го това квадратчето на EVN печата. Аз подадох молба за разсрочено плащане. Просто реших да ги пробвам. Ето го писмото на EVN, което получих онен ден като отговор. Чета: относно заявление за разсрочване на дължима сума на клиентски номер еди кой си. Уважаеми господин Божидаров, аз съм много уважаван от EVN. Ми как няма се уважаваме? Нали всеки месец ти дроят, нали всеки месец ма стрижат? Затова сме тук на протеста, защото ако не дойдем, освен... Затова сме тук на протеста, защото ако не дойдем, освен че всеки месец ще нас стрижат и ще надоят, ще почнат и друго да искат да ни правят. Продължавам нататък. Вече разбрахте, че съм уважаван от EVN. Благодарим ви, че се обърнахте към нас. Ми към хочете ли да се обърна, като ми сложихте 330 лева ток за една стая, бе? EVN България е клиентски ориентирана компания, която се стреми да предложи на своите клиенти обслужване от най-високо ниво. На най-високо ниво сте обслужени. Честита баня! На най-високо ниво сме обслужени. Услугата разсрочване на дължимите задължения е възможност за удължаване срока на плащане извън регламентиране в общи условия за продажба на EVN. От нея могат да се възползват клиенти, отговарящи на определени условия. Значи в неделя беше на всички ще разсрочим, сега на определени условия. Какви са условията? Вашето заявление за разсрочване не е удовлетворено.